Къде е Микито, мами? Да. Микито, а бебето къде е? Къде е бебенцето? Бебе Криси. А? Микито е там. Телевизор работи. Ау! Ела, тук. Ах! Така, мъничко паяце ти. Отиди при тати, мами. Отиди при тати. Хайде, отиди при тати. Отиди при тати, маменко. Ела тук, не дай да обръщаш към Микито. Не към телевизора. Да. Криси. Кристиан? Крисенце? Къде е Микито, мами? Къде е Микито? Да, бе, Микито, да. Ела тук, няма да седиш пред телевизора толкова близо. Да. Криси, Кристиан. Я се обърна към мама. О, леле, няма